нещо не ми се прибва. Чеши са още малко. Тиквата празна. Лява чеса, не са. Ще гледат зрители. Айде! Бутай напред. Ари сега леко излизаме, Каба. Леко излизаме, Миро! Камба, дай, затвори го! Да я връщате на сад, добре? Миро е... Без прави, взимай подай! Ида! Браво, Тони, Иванка! Нещо, айде! Бежи малко! Гого, излез от засадата, Гого! Отвори, момчиле! Сега да си е ванка, да сте... Виждаш ли къде се намираш? Кво чакаш, бе? Значи не си я подава, значи не са вълни пас. Кво чакаш? Дай бързичко, те те затварят, бе! Миро, по правата, дай те ни по правата. Давай, бе! Бойно, Джире, браво! Дай да искаме, Митко Волков, искаме! Бе, тени, стига с тия рители та, бе! Стига с тия рители, бе! Аре, отваря, бе, Василе! Аре, бе, по-бързо, е, Ванка! Аре, дай, вместо да му е даде напред, да прибва, това го връща спаса. Thank you.
за 20 дошло, не е вкарал съм. Аре, дай, Цунев, аре, бе! Дай да върви тая топка, бе! Дай излиза ми, Миро! Дай излиза! Ай, дай, държи! Дай излиза! Ади, я подавайте си. Ади, пак. Много лесно е, много лесно е! Много лесно е! Гледай, точката, който трябва да се разсъпаща, ме е пък и да играе.
Ари, ще пушна с тези. Амиро, сам се затваряш, бе! Сам се затваряш, Амиро! Абе, Амиро, сам се затваряш там, бе! Събирай навътре, събирай! Събирай! Момче! Амиро, къде отиде, бе? Дай, дай, снега. Не си го там. Добре. Ари, бе, брат, горите, бе! Хайде. Пас, бе, пас на митко. Не, момче, аре, стъпни, бе, момче. Стъпни, бе. Браво, Сели. Стъпвай, Тери. Браво. Лошо. Нищо, нищо. Навътре. Пев ги увлечи двама човека. Цялото ти пространство навътре е свободно. Не, извикай ме, мама, етруче! Цялото! Гого, дублирай го камбата, Гого! Айде, айде! Аре, пе!
Дай да играем, бе. С тия губи време, бе. Дай играйте в футбол, бе. Хайде. Мите, не бързай, само сега. Спри се. Фанка, айде се една глава на Денис. Пас! Абе, момчине! Дай да подадем един точен пас, бе, момчине! Момчине! Много грешни подания, ти нямаш точен пас, бе! Али, али, ей! Остана. Да искаме тази топка, бе! Искам да сърдите, бе! Пев, аре, Пев! Оли, стрибал! Двамата пресират, ти стрибал да ми излизаш от пресата, бе! Пас! Бигове, Мите, бигове, да ни се обръща, бе! Здраво! Бързо, бързо! Тръгва. Идеална! Айде, леди! Браво! Кой? Наши атака ги е късна. Хайде пасвай, Ванка. Хайде. Хайде двамата.
Айде, дълга сега, вкарай му я. Айде, вкарай, бе. Ай, хитците такива. Пластили. Какъв подарък. Глава с глава. И нищо не спадаем, и нищо. Айде пак. Ина. Идвайте, идвам! Подкрепата е явна. Еми, той се пори, боя.
Картон няма да долу за това фаула, бе. Съдията за шампионската лига. Е, пас. Пас. Айде, бе, какъвто. Центрирайте вътре, бе. На първи юни финала на тренировъчна серия. Диви, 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 диви. Браво, диви. Що го потират? Дай
Боже. Вкарай. Остричка. Жика, тръгвай напред, бе, когато седиш гледаш. Василев, ти половин часа покри всички засади. Ей, Василев, гледай малко!
Браво е, няма засада. Айде, Гоше. Вкарваше. Айде, Гоше. Айде, Гоше. Браво! Айде! Браво! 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 Може ли? Айде! Браво, Гоше! Антоне! Мина, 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 мина. Не е пряк свободен за нас. Гоше, изпълнявай, Гоше! Ари, бе, Костан. Само барни, Антоне. Само барни. Само кръка отгоре. Първа! Браво! Връщай! Хайде, подайте се. Връщай, връщай, по-бързо е! Димо, вратата, Димо! Димо, вратата! Пятка, фал! Не, фал, ей! Ари, Гоше! Ванка, гледай засадата. Чета вече.
Али още малко! Там да си готов да пресичаш. Първа! Али, Жужо!